Сега на пряката ни линия е професор Христофор Караджов. Здравейте! Здравейте! Включваме ви от Съединените американски щати и ще бъде хубаво да ни кажете каква е равносметката, която се прави в Съединените американски щати по повод разразяването на конфликта и конкретно терористичната атака, която отразяваме вече пореден ден в Израел от страна на Хамас. Участието на САЩ по време на разговори, евентуални преговори, какво следва? Ами Съединените щати са много ангажирани в този конфликт по начин, по който аз и доста наблюдатели не могат да си спомнят от години. Това се дължи и на лично високата степен на подкрепа на президента Байден за Израел. Познанството му с премиер-министърът Нетаняху и също желанието на американския президент или може би вярата му, че неща, които могат да бъдат решени при среща в лице, са много над това, което може да бъде постигнато с телефонно обаждане или с видеовръзка. И затова, когато самолетът на президента излитеше от авиобазата Андрюс до Вашингтон, точно тогава дойде новината за тези жертви в болницата в Газа и също вината, че арабските лидери отменят планираната среща с президента на САЩ в Йордания. Но въпреки това, след съвещание с съветниците, Байден реши да лети за Израел и мисля, че в настоящия момент трябва или вече е касно, или трябва да пристига във всеки момент. Какъв знак е това от Съединените американски щати по отношение на срещата, на пристигането на Байден в Израел? Как трябва да се разчита този знак? Тази визита? Като опит, разчита се, отново пак говоря за много наблюдатели, така осреднено мнение, като опит да се предотврати затъването на региона в една още по-голяма и кървава война и въвличането на други държави потенциално, и то в момент, когато, знаете, нито войната в Украйна е разрешена, нито която и до другите потенциални кризи не са разрешени. Външният министър на Съединените щати, държавен секретар Антони Блинкен, участва в един маратон из региона, но най-интересно беше, че той участва буквално в заседание на този кабинет на националната сигурност, който Израел създаде. Буквално там 7 или 8 часа, което също е прецедент, нали, американски топ дипломат да участва в заседание на израелското правителство, и според съобщенията, които се появиха там, се разговарял, просто той се опитва да убеди израелците да не започват офанзива в Газа, да не започват нахлуване в Газа, а да се отворят коридори за изтегляне на бежанци и най-вече за доставяне на хуманитарна помощ, защото, знаете, ситуацията в Газа е ужасна. Съединените щати имат много висок ангажимент към това и поради факта, че тяхната репутация всъщност е поставена на карта. Подкрепата за Израел беше много висока тук в Съединените щати, когато се случиха събитията преди две седмици вече на 7 октомври, преди 10 дни. Но ето такива кадри от убити хора, от взривени болници, от каквото и друго. За съжаление, те са факт, да. Няма да помогнат за задържането на подкрепата към Израел да е висока. Това си не е достатъчно, да залагат репутацията си, да намерят дипломатическо решение, защото военно решение очевидно няма. Професоре, да разчетохме визитата на Байден. Да разчетем обаче един отказ, който вие споменахте в началото на разговора, а именно на президента на палестинската автономия Махмуд Абас, който отмени планираната си среща с Джо Байден. Като според Associated Press, Абас се оттеглил, за да протестира срещу предполагаемото израелско въздушно нападение срещу централната болница Ал-Ахли Араби в Газа, което е довело до смъртта на повече от 500 души.
Какво означава това? Трудна ли ще е стъпката в комуникацията, разговорите с автономната палестинска палестинската автономия, прощавайте? Определено ще е трудна, защото самата палестинска автономия, знаете, че далеч не е някакво авторитетно правителство, представляващо палестинския народ. Знаете колко е раздробена там ситуацията. Нали, Хамас, ето сега и ислямски джихад евентуално се появиха в картината. Просто няма силен... За разлика от Израел, където има, нали, единно силно правителство и някаква единна воля, единна посока, с която си нещата могат да разговарят и да влияят евентуално в сред палестинците, това не е факт. Има много различни играчи и това прави много по-трудна американската дипломация. И между другото, не само Махмуд Аббас протестира, преди още да случат нещата в тази болница, трагедията в тази болница. Саудитците направиха така една дипломатическа, не знам, показно упражнение, в което принцът остави външния секретар на Съединените щати да го чака няколко часа, на което дипломат просто значи упрек или укор или някакво послание, опит да се покаже неодобрение от това, че Съединените щати толкова бързо и толкова силно застанаха на страната на Израел. И тук обаче се замислям за още нещо. Това не осуетява ли допълнително възможните ходове на международната общност да рамкира отново този конфликт? Като казвам рамкира, го казвам в не лош смисъл. Да има една рамка, в която този конфликт някак да се владее, както беше сравнително доскоро. Тези механизми очевидно вече не работят. Трябват нови. Този конфликт няма решение без участието на Съединените щати, както казах. И точно за това и президентът на САЩ, въпреки рисковете, които носи това посещение, избра да тръгне, да дойде в Израел. Просто с личното си присъствие, с личното си убеждение да се опита да спечели нещата за каузата на... да спечели дипломатическата война за каузата на мира, защото, както казах, военно решение вероятно няма, а и да има, то е свързано с огромно количество жертви, кръв, разруха в региона и т.е. нищо хубаво за никого. Благодаря ви много за този разговор. Очакваме ви в България, когато си дойдете тук, да ни гостувате в студиото. Това беше професор Христофор Караджов наживо от Съединените американски щати с прочит на всичко това, което гледате и в новините, уважаеми зрители. Благодарение на нашите международни редактори, които продължават и в този час да следят всяка една нова информация, за да бъдете информирани.